сигурност би имало много тежки обвинения от опозицията. Все пак разговаряхме с всички колеги от мнозинството и аз подкрепих на тези разговори предложенията на Патриотичния фронт да има конкретни мерки, свързани с купуването на гласове, може би в изборния кодекс, може би в наказателния кодекс. Така че Патриотичния фронт има нашата подкрепа в този стремеж да се ограничи купуването на гласове на местните избори. Вероятно вече сте обсъждали в Реформаторския блок за колко сметки места се борите, в кои големи градове. Кажете ми нещо по-конкретно. Борим се за 265 балотажа. Нещо по-конкретно от това. Какво по-конкретно от това? Говоря с цифри.